Поверителен документ пристигна в българската разузнавателна служба през юни 2024 година. Той описваше с точни детайли какво се случва вътре в хижата при Петрохан. Съмнения за сексуално насилие над непълнолетни. Паравоенна структура. Лидер с абсолютен контрол над мъже и деца, изолирани в планината. Документът беше регистриран, беше анализиран и след това беше архивиран. Но това не беше всичко. Съдържанието на този документ достигна до знанието на самия Ивайло Калушев, мъжът, който беше разследван. Това не е спекулация. Това е документирано от разследващия сайт BIRD.BG, който получи и публикува поверителния доклад на ДАНС. Ако още не сте гледали досие номер 1 за случая Петрохан, препоръчвам да го направите първо. Линкът е в описанието. Но ако вече познавате случая, тогава знаете, че 6 души загинаха през февруари 2026 година в тези планини. Знаете, че там имаше деца. И знаете, че официалната версия има огромни пропуски. Днес, в досие номер 2, ще влезем в тези пропуски. Ще говорим за това, което българската държава е знаела и кога е знаела. За децата, които са били в хижата, за връзките между Калушев и българските сили за сигурност и за въпросите, които и до днес остават без отговор. Ако още не сте абонирани за черно досие, направете го сега и активирайте известията. Защото точно такива истории няма да намерите задълбочени никъде другаде на български език. Нека започнем с документа. През юни 2024 година двама български граждани формализираха писмено своите притеснения относно Ивайло Калушев и организацията НАКЦът. Документът беше предаден едновременно на ДАНС, на Министерството на вътрешните работи, на прокуратурата и на Държавната агенция за закрила на детето. Това беше официален сигнал, регистриран едновременно в 4 институции. Съдържанието беше тежко. Описваше структура, която функционираше като секта с паравоенни характеристики. Описваше деца, живеещи в изолация, без официално образование, без контакт с външния свят. И описваше изрични подозрения за сексуално насилие над непълнолетни от страна на Калушев. 4 институции получиха този документ. Нито една от тях не предприе действия. ДАНС архивира случая с аргумента, че няма категорични данни дейността на Калушев да се пресича с тяхната работа. МВР не откри официално разследване. Прокуратурата не образува досъдебно производство, а Агенцията за закрила на детето не извади нито едно от децата в хижата. Но това, което направи тази институционална провала още по-тежка, беше следното. Съдържанието на този документ достигна до знанието на самия Ивайло Калушев, мъжът, срещу когото беше подаден сигналът. Мъжът, срещу когото беше подаден сигналът, научи за сигнала. Как се случи това? Кой го е предал? Тези въпроси и до днес нямат официален отговор. Но нищо в този случай не тежи повече от въпроса с децата. В хижата при Петрохан и в контролираната от Калушев среда живееха деца. Момчата на възраст между 10 и 15 години, според разследванията. Те посещаваха училище, наречено РОУК, основано от Калушев и функциониращо извън каквато и да е официална държавна надзорна структура. Без официална регистрация в много случаи. Без педагогически надзор. Без лекар. Без редовен контакт с външния свят. Александър Макурев беше на 15 години. Син на български баща, емигрирал в Съединените щати. Бащата беше поверил сина си на грижите на Калушев с надеждата, че животът в планината и дисциплината на организацията ще помогнат за развитието на момчето. През ноември 2025 бащата видя сина си лично за последен път. През януари 2026 те си размениха съобщения чрез приложението Signal. Това беше последната комуникация. На 8 февруари 2026, когато властите намериха изоставения кампер край връх Околчица, Александър беше сред мъртвите. 15 години. Бащата даде съкрушителни интервюта. Каза, че лично е контактувал с агенти на ДАНС, за да предупреди за ситуацията на сина си, че е поискал помощ, че е описал изолацията, условията на живот, подозренията, които е имал, и че нищо не е било направено преди да стане твърде късно. Какво се случи с останалите деца? Това е един от най-неотложните и най-слабо отговорените въпроси в целия случай. Разследванията разкриха, че не всички деца са присъствали в хижата на 1 февруари. Някои бяха взети от родителите си седмици по-рано. След трагедията, Агенцията за закрила на детето беше ангажирана да издири и оцени всички деца, преминали през училището РОУК. Но сайтовете на училището бяха изтрити, домейните заличени, записите непълни. Възстановяването на пълния списък с деца, преминали през организацията с годините, се превърна в работа по дигитална археология. Някои семейства излязоха публично.
Други останаха в мълчание, или от страх, или от срам, или защото все още вярваха в разказа на Калушев. Ако сте стигнали до тук, в това досие, вече разбирате защо съществува този канал. Черно досие не е тук за да преповтаря заглавия. Той е тук за да задава въпросите, които остават без отговор. Абонирайте се и споделете това видео, защото колкото повече хора знаят, толкова по-трудно ще бъде за държавата да погребе подобни случаи. Сега нека поговорим за това, което казва официалната версия и защо тя има сериозни проблеми. Официалното заключение на българските власти беше, че случилото се при Петрохан и околчица е убийство, последвано от самоубийство. Според официалната версия, Калушев е убил тримата мъже в хижата на 1 февруари – Ивайло Иванов, Дечо Василев и Пламен Статев, а след това се е придвижил с Александър Макулев до мястото, където беше намерен кемперът, където двамата са се самоубили. Но тази версия повдига въпроси, на които следователите все още не са отговорили по задоволителен начин. Първо, въпросът с охранителните камери. Самият Калушев беше инсталирал обширна система от камери около имота. Записите от 1 февруари показват, както разказахме в досие 001, поредица от превозни средства, минаващи покрай входа без да влизат, пешеходци приближили се и върнали се обратно, и двама мъже разговарящи с хора в туарек в продължение на близо час. Кои са тези хора? Какво е говорено? Идентифицирали ли са властите всички превозни средства? Тази информация не беше оповестена публично. Второ, въпросът с количеството боеприпаси. Свидетели и следователи описаха сцената вътре в хижата като равна на филм с голяма престрелка, с черупки от куршуми разпръснати по целия под. Количеството изстреляни куршуми беше значително повече от необходимото за убиването на 3 души. Какво показва това? Продължителен конфликт, методично екзекутиране, сбиване излязло извън контрол? Официалната версия не обяснява достатъчно динамиката на изстрелите. Третият въпрос е може би най-смущаващият. Защо Александър Макулев, 15-годишно момче, е бил в кемпера с Калушев? Ако Калушев беше извършил 3 убийства и се беше укривал, защо е взел с него непълнолетен? И как е починал 15-годишен тинейджър в онзи кемпер? Официалната версия за съвместно самоубийство беше приета от властите без достатъчно публично оспорване. Тези въпроси бяха зададени от българската преса. Официалните отговори бяха неясни. Съществува един персонаж в тази история, когото все още не сме разгледали достатъчно задълбочено. И той е ключов за разбирането на това как организацията на Калушев е функционирала отвътре. Валери, чието фамилно име не беше оповестено публично, е днес млад пълнолетен, прекарал години вътре в общността на Калушев. В интервю, дадено на разследващия сайт bird.bg след трагедията, той говори открито за преживяното. Валери влиза в контакт с Калушев на около 15-16 години, около 2010 година. Майка му го насочила към инструктора, защото той имал проблеми с наркотиците. Идеята била, че животът в природата и духовността на групата ще помогнат за рехабилитацията му. Това, което Валери описа, беше различно. Според него организацията е функционирала като секта с Калушев в центъра. Решенията се вземаха от Калушев. Убежденията се определяха от Калушев. Контактът с външния свят беше контролиран и постепенно намаляван. Имаше смесица от буддийски елементи с практики, разработени от самия Калушев, и членовете бяха насърчавани да ги следват без да се питат. Валери каза, че са му трябвали години, за да осъзнае какво се случва и че напускането не е било лесно. Организацията е изграждала зависимости – емоционални, социални и практически материални, които са правили излизането трудно за онези прекарали вътре дълго. Но най-разкриващото в интервюто на Валери беше нещо друго. Той каза, че именно неговият разказ за преживяното, споделен с майка му и впоследствие формализиран, е завействал снежната топка от разследвания срещу Калушев в годините преди трагедията. А реакцията на майката на Валери? Тя напълно противоречи на сина си. В интервюта, които тя даде, твърди, че Калушев е бил същество с високо енергийно ниво, неспособно на каквото и да е насилствено поведение по причини, които тя описва като духовни. Тя отрича злоупотребите. Тя е инвестирала значителни суми пари в организацията с годините. И тя признава, че е знаела за сигнала, подаден от сина й, което повдига въпроса дали именно тя е предала съдържанието на доклада на ДАНС на Калушев. Тази последна част не е потвърдена от разследванията, но въпросът съществува. Имаме майка, дълбоко вярвала в Калушев. Имаме син, излязъл наранен. И имаме държава, получила разказа на този син, официално регистрирала го и не предприела нищо. За да разберем тъжестта на това изтичане на информация, трябва да разбереме кой беше Ивайло Калушев в рамките на българската система.
Не просто като публична фигура, а като човек с реални връзки с държавните органи за сигурност. НКЗТ, организацията, която Калушев основа през 2020 година, не беше просто група ентусиасти на природата. Тя имаше официален меморандум за сътрудничество с Министерството на околната среда и водите на България. Това означаваше, че българската държава официално признаваше организацията на Калушев като партньор в дейности по опазване на природата. Беше официален печат на легитимност. Но имаше нещо още по-смущаващо. Според журналистически разследвания, публикувани след трагедията, НКЗТ е провеждала съвместни тактически учения с части на МВР, Министерството на вътрешните работи. Членове на организацията на Калушев са участвали в бойни тренировки, ориентиране в терен и операции при екстремни условия, заедно с български полицаи. Поне в един документиран случай, тези учения са проведени в самите планини, където се намираше хижата при Петрохан. Помислете за това за момент. Организация, заподозрена в злоупотреба с непълнолетни, провеждаше военни учения с българската полиция. И когато пристигна официален сигнал срещу тази организация, той беше архивиран, а съдържанието му беше предадено на заподозрение. Това накара българския парламент да поиска обяснение. Министърът на вътрешните работи беше извикан да се яви. Той потвърди, че сътрудничеството е съществувало, но каза, че е прекратено след началните разследвания срещу Калушев от 2022 година. Проблемът е, че съвместните учения са продължили да бъдат документирани и след тази дата. Съществува и още един пласт в тази история. През 2022 година природозащитната организация Балканка беше подала публичен сигнал срещу НКЗТ именно заради меморандума за сътрудничество с Министерството на околната среда и водите на България. Тогавашният министър Борислав Сандов беше призован за разпит, беше образувано разследване. И след това то беше прекратено, без убедително публично обяснение. Това означава, че преди февруари 2026 случаят Калушев е генерирал поне две официални разследвания през 2022 и през 2024 година. И двете бяха архивирани, а през февруари 2026 6 души бяха мъртви. И така, къде се намираме сега? Официалното разследване на случая Петрохан продължаваше в месеците след трагедията. МВР откри вътрешни производства за изясняване на това как е установено и поддържано сътрудничеството с НКЗТ. ДАНС беше разпитана в парламента относно архивирането на доклада от 2024 и евентуалното изтичане на информация. Агенцията за закрила на детето започна картографиране на всички деца, преминали през училището Роук. Но някои неща вече бяха ясни или трябваше да бъдат. Българската държава е получила официални сигнали за организацията на Калушев през 2022 и отново през 2024 година. И в двата случая не е предприела ефективни действия. Разследванията бяха архивирани. Един от докладите беше предаден на заподозрения. Това не означава непременно, че е имало координиран заговор за защита на Калушев. Може да е била некомпетентност, може да е била бюрокрация, може да е липса на комуникация между институциите. Но когато 6 души загинат, включително 15-годишен тинейджър, след многократно пренебрегнати сигнали, думата некомпетентност не е достатъчна. Някой трябва да отговаря. Някой трябва да обясни как поверителен доклад е достигнал до знанието на разследвания. Някой трябва да каже ясно какво точно е направено през 2022 и 2024 година след получаването на сигналите. Тези отговори все още не са дошли. И въпросите, които остават, тези, които черно досие поставя пред вас днес, са прости. Ако държавата е знаела от 2022 година, защо децата все още са били там през февруари 2026? Ако ДАНС е архивирала случая поради липса на категорични данни, какви данни са им били необходими, освен официални сигнали за сексуално насилие над непълнолетни? Ако поверителният доклад е бил предаден на Калушев, кой е отговорен и защо? И последният, най-трудният въпрос. Какво се е случило с Александър Макулев в онзи кемпер в планината? Това са въпросите на Петрохан. Въпросите, на които България все още не е отговорила. Това е черно досие. Истински престъпления. Истински въпроси. Ако това досие ви накара да се замислите, ако смятате, че българската държава дължи отговори на семействата на жертвите, харесайте видеото, коментирайте какво мислите, че се е случило наистина и се абонирайте за канала. Досие номер 3 вече се подготвя. До следващото пътуване.